LightNow – новата гама ключове и контакти на BTicino. LightNow се отличава с непреходен дизайн, перфектно подравнени аксиални бутони и рамка. Светлината е отличителен акцент. Централно разположеният LED улеснява идентифицирането на бутоните. LightNow предлага елегантни, монохромни и преливащи нюанси. Проектът се отличава с зелена визия, даваща втори живот на отпадъците и без използване на пластмаса в опаковките. С LightNow, освен стандартните системи, може да изградите и Smart Home системи. Избирате между три технологии – LightNow with Netatmo, свързани модули за умен дом, които комуникират безжично; LightNow My Home, свързани модули за домашна автоматизация, които комуникират чрез SCS BTicino Bus; LightNow KNX, свързани модули за сградна автоматизация, които комуникират чрез стандартен KNX Bus. Управлявайте дома си лесно с приложението Home Plus Control и гласово. С LightNow with Netatmo лесно управлявате осветление, штори, температура, енергийна консумация и сценарии. Благодарение на безжичните бутони, без батерии, можете да разширите системата и извън дома. Системата My Home предлага усъвършенствани решения за премиум жилищна автоматизация, идеална и за интеграции с системи на трети страни. Новото мултифункционално устройство за управление предлага максимална ефективност в минимално пространство за управление на до 4 различни функции. Home Plus Project е приложение предназначено за инсталатори, което улеснява процеса на проектиране и конфигуриране на системата My Home. Облечете KNX системите с естетиката на LightNow. Ако проекта го изисква, може да използвате и KNX стандартът. Допълнете системите с други KNX устройства на BTicino или системи на трети страни. LightNow може да се инсталира във всяка модулност. Двумодулна инсталация между центрово разстояние 71 мм до 4 модула и 57 мм до 3 модула. И 3-модулна инсталация, италиански стандарт до 7 модула. И е съвместима с всеки стандарт, контакти и USB-та. Можете да управлявате системата с аксиални бутони, стандартни ключове или безконтактно. Конзолата е 4 пъти по-здрава, с метално подсилени отвори и изработена от високоефективни материали. Автоматичните клеми позволяват бърз монтаж за секунди без специални инструменти и осигуряват надеждно свързване. Защитната капачка предпазва механизмите по време на довършителните дейности, а плаващата рамка прикрива дефекти и неравности по стената. И накрая, опционалната рамка с LED е идеална, например за коридори, входове, вътрешни стълбища, детски стаи, тераси. LightNow е достъпно премиум решение, което съчетава устойчив дизайн и технология. Light up your world now!